хора, добре дошли в новото ми видео. Днеска ще има мега анбоксинг и имам двама гости, нека да се представят. Аз съм Павел. Аз съм Стефан, мой да вика ти Пенчо, защото акаунта ми се казва Пенчо Мачки. Да, аз съм много канал, защото тук почваме анбоксинг на Brawl Pass-а. И искам да ви покажа, че в Brawl Pass-а шопа също, това се чува сега ние, и дават скина на Джеси Кат Българ, Джеси World Champions, ако не се лъжа. И така че вземете, защото да не ме дразна в следващите клипчета, като играя Джеси, че аз имам толкова скини, да. Така че да започнем с мега анбоксинга, събрал съм много кръсти краш и започваме. Така, павка отваря. Пишете ми какви игри искате да играем на този YouTube канал. И следващия Старбра пак да отварям аз. Рея, нещо. Старбра, пак като го отварям. Се надяваме днескащо клипче поне една легендарка, защото последните клипчета нямам никакъв късмет, което е малко гадно. Ние съберем много джемса и ще подготвяме друго видео с джемса. Да, е пак да отваря пак. Аз като това някакви методи, Вижте, че малко си, сега ще пак го отварям аз. Супер, тъй сега, от тук за сега беше зле, ма зле картително. Отиваме сега към най-малкия акаунт. Игнорирайте, че имам 50 ключове на акаунта. В тази тъпотия на някакви траш нещата са дали. И започваме с стандарт. Нищо както гледа. Пак го отварям аз. Супер. Това пак това са това. Епик, добре. Мицик? Мицик, добре. Червения скин на Уизар Барнет. Добре, аз съм доволен по него скинче. Тъй като вие май ще вземи малко и пак плащата с колко време. И отдаре! Айде, мачкай! Добре, малък акаунт искам добър броля. Дай да отворим двамата. Скина на Колт! Добре. Еко 15. Доволен съм. Една легендарка, ако ни отворихме. Рер, нищо. Ние за малко контент една легендарка, разпоредна добре. И Зеблит Дайнамайт. Добре, не ме интересува. Да, съм епик. Избернат Бея. Ами ако не експлодира, не сколько. Добре, пак отварям аз. Рея. Нямам какво. Пак като отвори легендари. Добре, пак Рея, то най-голямата циганина на целия свят. Тук кой да взема? Пенчо! Гриф или Едгар? Кого? Гриф или Едгар? Зависи, в момента, ако искаш да има Едгар или Гриф, защото, взема Едгар. Ами Гриф има повече скил, Едгар няма никакъв скил и да не казвам какъв скил. Ай, взем Едгар. Хора, иска взехме Едгар. Добре, аз съм взема акаунта. Сега, да отиваме към мега анбоксинга вече, защото ще отваряме неща с кръсти кешчета. Да, малко гадно си ги свърбвам, защото искам да скъмчета на Джеси, ама
всяко се прави 19 часа и вид, няма смисъл да пазя, защото няма нищо такива. За какво ми го дай всяка тази Brawl Stars на добре. Имах офертички, ама добре. Вземе с тази оферта, просто тия класификация трябва да се свалят по някакъв начин. Колкото да ми е жално да съм трябва. Просто за клипчето ще го хора, защото да направим малко контент. Давай пак на сега отваряте. Superior. Epic. Добре. Mythic. Ай, Mythic. Добре, Epic си Epic. Просто ще спамат пока не аз се чакам. Тъй сега, вземи тази офертичка. Не знам дали ще ми стигнат обаче кръстичката. Ще видим сега. Трябва да се прави. Легендари! Айде, второ легендари! Ооо, добре. Молят се на хубав късмет. Star Power, добре. Ще си 2000. Добре. Добре. Останаха 310 кръстики, считай с хабяни ги. И... на мене ми хареса този боксинг. Сега към Zero Gear. И това беше цяло обича. Добре, от тук нямам кой знае колко голяма такова. Келпсола. Между другото, Стефане, знаеш ли глича с Келпсола 3? Може да го правим, защото сега ми се падна от Zero Gear. Имаме скинчето на Франк. Купувам го. 1000 блинкси. Добре. Сега още 20 джема са отгоре. Добре. Отваряме това. Няма кръсти кешове. Много съжалявам по-рано не ми ще кръсти кешовете. Много съжалявам, не съм. Нищо сега, нищо. Поне да се радваме, че отворихме 2 легендарта. И да, отиваме сега към последния акаунт. И това ще отнега анбоксинга, много съжалявам. Ама 2 легендарта са си добре. Сега. Добре. Тук имаме много пари, много кръсти кешчета имаме, което е добре. Тъй сега аз мисля да не го изгледявам. Аз мисля да взема това, дето дава пинчи и 2000 XP. Взема ли едно, дето дава 2000 XP и едно пинче? Аз мисля, че бъде по-добре, защото има някаква оферта за 3000 пък да, 10 стана, кое е Power Mail. Добре. И ние получихме пинчо. Купуваме аз и сега ще сложа. Така, за другата оферта. Сега ми за другата оферта. И че добре. Тук е напълно. Добре вече. И 10 Starwalk. Епик. Добре, започваме с Епик. Добре, работа. Добре. Епик си Епик. Сега отварям аз. Сега повторям аз. Пак казвам. Епик отварям. Добре, сега павката. Пенчо за жалост не е тук при нас. Говорим от разстояние с телефон.
И да, надяваме се от тези 10 Star Dropа да си заслужава и да не вижте един съвсем право тия поръчки. И да, надявам се за нещо. Епик, пак, добре. Парички на мен, парички ще ми трябва. Епик. Не знам защо съм толкова хайпнал за Епик. Трето Legendary. Какво се случва? Пака. Star Power. Нищо сега. Ама всяка за последния Star Drop си беше добре. Дарал. Сега аз според мен Епик ще се получи много добре. И мисля да спрям това клипче и ще качим втора част, защото просто може да бъгне записа и да се издира. И така че аз според мен този unboxing беше доста хубав, защото 3 Legendary-та и според мен е доста добре. Така че чао и до... My dice, my dragon, my destiny.